Уважаеми гости, моля да заемете местата си и да изключите звука на мобилните си устройства. Good evening, dear guests. Please take your seats and turn off the sound of your mobiles. Уважаеми господа министри, ваши превъзходителства, предприемачи, членове на Българската търговско-промишлена палата, колеги! Днес по традиция за 22 път Българската търговско-промишлена палата ще раздаде годишни награди за постижения на фирми и партньори, работили за развитието на бизнеса в България. Настоящата година е юбилейна за Българската търговско-промишлена палата. Вече 120 години заставаме зад българския бизнес, подкрепяме, защитаваме, отстояваме неговите интереси и насърчаваме фирмите да осъществят своите бизнес намерения както в страната, така и в чужбина. Esteemed ministers, excellencies, entrepreneurs, members of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry, colleagues. Today, as has already become our tradition, for the 22nd time running, the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry is presenting the annual awards for achievements of companies and partners who have made a contribution towards the development of business in Bulgaria. We are marking a jubilee this year. For 120 years now, the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry has been working in support of Bulgarian business. We have been standing up for its interests and encouraging the companies to conduct their business in this country and overseas. От 1998 година Българската търговско-промишлена палата събира и обработва финансови отчети на фирми. Базата данни от счетоводни отчети, източник на информация за класациите, надхвърля 6000 броя годишно. Класациите на БТПП обхващат фирми от всички отрасли на икономиката. За класацията, която представяме тази вечер, са използвани данни от годишните финансови отчети на компаниите за 2014 година. Участващите фирми формират 81,53% от брутния вътрешен продукт на страната. Since 1998, the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry has been collecting and processing the financial reports of businesses. The database that has been set up from the accounting information that we receive is used for the ranking, and now we have more than 6,000 accounting documents that we collect every year. The rankings of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry has been done for companies from all sectors of the economy. For the ranking of this year, we have been using the financial reports for 2014. The share of the companies taking part in this ranking forms 81.53% of the GDP of this country. За определяне на най-добрите се прилагат международно утвърдени критерии. Компаниите са класирани по динамични критерии, показващи успешен мениджмънт и рентабилност на продажбите и вложения капитал. In order to nominate the best, internationally established criteria have been used. The companies are being ranked according to dynamic criteria, which show successful management and a good return on equity and good sales results. Българската търговско-промишлена палата дава възможност на всяка фирма сама да провери мястото си в разширена класация Топ 1500 на интернет страницата на палатата. Фирмите, не участвали до момента на изготвяне на класацията, могат да въведат своите данни и да бъдат включени там трайно. The Bulgarian Chamber of Commerce and Industry gives an opportunity to every company to check its ranking within the expanded category Top 1500, and that can be done on the website of the Chamber. The companies which so far have not taken part in this competition can upload their data and thus be included in it on a lasting basis.
Също така БТПП издава удостоверение на фирмите, завоювали позиции в топ 100 и топ 1500. По този начин компаниите представят постиженията си пред настоящи и бъдещи партньори. The Bulgarian Chamber of Commerce and Industry provides companies with certificates for their ranking within the top 100 and top 1500. This is a way for businesses to advertise their achievements to their current and future partners. Новото тази година е наградата за най-добрата от фирмите, получили съвместния сертификат на БТПП и КОФАС България за отличие, даващ им предимство, особено при кандидатстване за кредитиране от финансови институции. The novelty of this year is that there is an award for the best company holder of a certificate of excellence from both the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry and COFAS Bulgaria. This certificate is particularly useful because it gives companies a certain advantage when they apply for loans from financial institutions. Освен най-успешните български компании от бизнес класацията топ 100, тази вечер ще наградим и тези, с които най-активно работим през годината, които ни помагат да постигаме нашата мисия, да подкрепяме бизнеса, а именно регионална палата, браншова организация, посланник и чуждестранен търговски представител, медия и журналист. Besides the most successful Bulgarian companies, this year our awards would go to those who most actively support us in implementing the mission of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry in support of business, and these are the regional chamber and sector organization, the ambassador and foreign trade representative, the media and journalist. Уважаеми гости, позволете ми да дам думата на господин Цветан Симеонов, председател на Управителния съвет на Българската търговско-промишлена палата, за приветствие и откриване на церемонията. Dear guests, allow me to give the floor to Mr. Cvetan Simyonov, Chairman of the Board of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry, for a few words of welcome and opening the ceremony. Добър вечер на всички, уважаеми господин вице-премиер, уважаема госпожо министър, уважаеми заместник-министри, ваши превъзходителства, уважаеми представители на бизнеса. Изключително ми е приятно, че тази вечер отново се събираме на вечерието на едни от най-хубавите празници за всички, за да отбележим постиженията на фирмите, които са се трудили за това да покажат добри резултати. Годината не беше никак лесна. Към стандартната работа с стотиците документи, стотиците срещи организирани, се прибави и един голям юбилей на Асоциацията на търговските палати в България. Good evening to all of you, Deputy Prime Minister, Minister, Deputy Ministers, Excellencies, representatives of the business community. It's a great pleasure for me to see us all gathered here tonight on the eve of one of the happiest holidays in the year. This is an occasion to mark the achievements of the companies which worked very hard and which are now happy to have their results recognized. This year was not easy. On top of the standard work that we have to accomplish, that is the work with documents, the hundreds of meetings that we hold, we have an anniversary to celebrate, that is the anniversary of the Association of Chambers of Commerce. 120 годишнината беше повод да покажем ролята на палатата в измеренията на 3 века. The 120th anniversary is an occasion for us to demonstrate the role of the chamber, which spans 3 centuries. В повече от 20 региона
юбилея беше отбелязан и с местните власти. In more than 20 different regions, this anniversary was celebrated together with the local authorities. Изкушавам се да кажа, че с тези представители на местната власт, с които се срещнахме преди изборите, след това ги спечелиха. После с останалите, които наистина бяха спечелили изборите. I'm tempted to say that those we met with before the elections then won, and those who won the elections met us after the election. Кулминацията, разбира се, на уважението към тази институция, защото палатата е институция, беше централното тържество на 24 юни, когато ние имахме честа да бъдем поздравени от тримата живи президенти на Република България, господин Петър Стоянов, Георги Първанов и сега действащия президент господин Плевнелиев. And the pinnacle of demonstration of respect for this institution, because it is an institution indeed, was on the 24th of June. Then we were honored by the fact that the three living presidents of this country showed their recognition of our organization, namely former presidents Petar Stoyanov, Georgi Parvanov, and the current president Rosen Plevneliev. Изключителна чест за нас беше да бъдем поздравени тук на място от генералния директор на Международната организация на труда, от президента на асоциацията, Световната асоциация на търговските палати, главния секретар на Асоциацията на европейските палати и още много други партньори. It was an honor for us that we received congratulations in person because the Director General of the ILO joined us for the event, as well as the President of the Associations of Trade and the Secretary General of the European Chambers of Commerce. Не си мислете, че само сме празнували. Заедно с традиционната работа ние дадохме интересни, нови неща на бизнеса и на обществото. But don't think that we spend this year celebrating only. Alongside with our day-to-day work, we provided some interesting ideas for the development of business in the entire society. Бизнесът получи усъвършенстван на версия, нова електронна версия на доброволния търговски регистър при палатата. Business received a new, improved electronic version of the business registry that the chamber keeps. Благодарение на него, палатата е сред първите 10 търговски палати в света, които са акредитирани от Международната търговска камара в Париж за издаване на електронни сертификати. And thanks to that, the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry is one of 10 accredited by the international trade chambers in Paris, which can issue certificates of excellence. Фирмите имат на свое разположение продуктов каталог, който е със свободен достъп и подобрена версия на мобилното приложение за проверка на баркодовете. The companies have access to a product catalog which is free of charge and an improved version to check barcodes. Всичко това, за да могат потребителите да правят своя информиран избор, а не да ги принуждаваме с финансови средства. And all that aims at allowing consumers to make an informed choice rather than be forced into a choice as a result of using financial tools. Като най-голямо постижение обаче ще изненадам доста от вас. Отчитаме това, че благодарение на много настойчивите усилия на Българска търговско-промишлена палата, за първи път от много години насам в Закона за образованието е предвидено обучение по предприемачество още от трети клас, от отделенията, както се казва.
The greatest achievement may come as a surprise to many of you. Thanks to the concerted efforts of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry, in the Act on Education there is a provision that there will be entrepreneurship education provided in our schools starting from the 3rd grade. Но стига за това, което сме свършили. Две думи за 2016. Отново ще бъдем надежден партньор и на работодатели, и на синдикати, и предсказуем партньор, и коректив, разбира се, на държавните институции. But enough of what has already been accomplished. A couple of words about the future, about 2016. We will continue being a reliable partner to employers and trade unions. We will be a predictable partner and continue working in order to accomplish our goals. Накрая, но не на последно място, винаги сме били и ще бъдем надежден и коректен помощник на българския бизнес. We will also be a corrective force for the institution and remain a reliable and loyal supporter to Bulgarian businesses. Огромна благодарност на всички, които ни подкрепяха, на всички, които аргументирано ни опонираха и допринесоха за балансираните ни позиции в името на една по-добра икономическа среда, в името на една по-добра България. Благодаря ви. A big thank you to all of you who supported us. A big thank you to all of you who provided us with reasoned opposition in order to help us come up with a balanced position. This is all done in the name of a better economic environment and a better Bulgaria. Thank you. Уважаеми дами и господа, позволете ми сега да поканя за кратко приветствие заместник министър-председател и министъра на труда и социалната политика Ивайло Калфин. Ladies and gentlemen, allow me to give the floor now to the Deputy Prime Minister and Minister of Labour and Social Affairs, Minister Kalfin. Уважаеми господин председател на Българската търговско-промишлена палата, уважаема госпожо министър, Ваши превъзходителства, госпожи и господа, благодаря за поканата за това хубаво събитие, което открива седмиците към края на годината и към Коледа, когато правим равносметка на 2015 година. Mr. President of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry, Minister, Excellencies, ladies and gentlemen, thank you for the invitation to attend such a pleasant event. This is the beginning of the weeks running up to Christmas when we look back at the year and what we have accomplished through it when we prepare for the Christmas holidays. Искам да благодаря и на Българската търговско-промишлена палата и на всички фирми, които членуват в нея, на регионалните палати, на браншовите съюзи, за много интензивната, не лесна, но надявам се успешна работа и взаимен диалог през тази година. I would like to thank the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry and all the companies which are members of this chamber, also the regional chamber and branch unions. Thank you for accomplishing a lot of interesting work and being so dynamic. I'm sure it was not easy though. Българската търговско-промишлена палата като един от социалните партньори, една от работодателските организации, участва изключително активно, компетентно и така с доста ентусиазъм в социалния диалог. Отново казвам, не е лесно това нещо, но аз благодаря за натиска, за усилията и за добрите идеи, които идват от страна на БТПП. The Bulgarian Chamber of Commerce and Industry is
a social partner, one of the employers' organizations, which takes very active, competent and enthusiastic part in the social dialogue. It's not easy, and still I would like to thank you for your efficiency, for the ideas which you give us in the course of this dialogue. Няма как да не спомена съвместната ни успешна работа в промените в пенсионната система, в промените, които направихме в трудовото законодателство, които с социалните партньори успяхме така да подготвим, че парламента да приеме на основата на обществен консенсус. I can't help mentioning our cooperation and hard work in drafting the amendments to the labour legislation and the changes in the pension system. Thanks to the efforts of the social partner, the drafts were adopted in Parliament with consensus. Следващата година ни чака не по-малко важна работа. Аз искам да изразя и очакванията. Надявам се, че министър Павлова ще се присъедини към мен от страна на правителството, към работодателските организации за още по-активна работа. Да използваме всички ресурси, които има в българската икономика, така че да осигурим по-висок растеж и по-висока заетост. And I will mention my expectations for next year. I hope Minister Pavlova will join me in these expectations on behalf of the government. We should mobilize all our resources, work hard in order to achieve higher growth. Повече работни места да не пропуснем. More employment. Което за мен е основно. Хубаво събитие, хубав празник искам да пожелая на всички. Успешен завършек на 2015 година и много успешно и за Българската търговско-промишлена палата и за бизнеса 2016. Благодаря. And of course employment is key to me. I'd like to wish you all a lot of joy during your celebration, a successful completion of 2015 and every success for the next year. Позволете ми сега да поканя министъра на регионалното развитие и благоустройството госпожа Лиляна Павлова за приветствие. Allow me now to give the floor to the Minister of Regional Development and Public Works for a few words of, in terms of greeting. Minister Pavlova. Добър вечер, уважаеми дами и господа, уважаеми господин Симеонов, уважаеми господин вице-премиер, уважаеми колеги и заместник-министри, народни представители, ваши превъзходителства, уважаеми представители на бизнеса, на българските общини, на българските региони. За мен също е изключителна чест и удоволствие да присъствам на поредното 22-ро издание на наградите на Българска търговско-промишлена палата. Искам да благодаря лично на господин Симеонов и на целия управителен съвет на палатата за усилията, които полагате за отстояване на името и традициите на 120 годишните традиции на палатата, но и за подкрепата, която осъществявате към бизнеса в България. Защото фирмите, които участват, не само членовете на Българска търговско-промишлена палата, но всички фирми, всички български компании, тяхната финансова, защото това е една част от оценката, която се прави, и тяхното финансовото изражение на резултатите от усилията и от работата, това е барометъра за усилията на българското правителство за това да осигури една добра, стабилна, икономическа, политическа, предсказуема среда за бизнеса, за икономиката. Нещо, което е изключително важно и, както и вице-премиера Калфин каза, за нас основен, ключов и водещ приоритет безспорно е създаването на такава среда, създаването на работни места в един дългосрочен и така трайна тенденция. Затова преди всичко искам да благодаря най-вече на представителите на бизнеса, защото вие сте тези, които създавате работните места, вие създавате движението на нашата икономика. От оценката, която разбрах, че е направена в днешния конкурс, това са над 6000 български фирми, които са оценени. 6000 български фирми, които представляват над 81% от брутния вътрешен продукт на България.
За това моите адмирации, моето уважение и благодарност към вас. И за това искам да ви уверя още веднъж, както от името на правителството, така и от мое име, като министър, отговорен за осигуряване и подкрепа на инвестиционния процес, за подкрепа и осигуряване на по-добра инфраструктура, че ще продължим в своите усилия всичко това, което правим, да бъде само и единствено във ваша подкрепа, да облегчим вашия живот, вашата работа и да полагаме повече усилия и термина на облегчаване на административната и бюрократична тежест да не бъде само термин, а да бъдат реални и видими усилията на нашата работа. В навечерието на... Спирам за момент, за да има шанс за някакъв превод. Извинявам се към уважаемата госпожа, която превежда. Благодаря ви. Good evening, ladies and gentlemen. Mr. Simeonov, Deputy Prime Minister, ministers, members of Parliament, excellencies, representatives of the business community, of municipalities and the regions. It's an honor and a pleasure for me to take part in the 22nd award ceremony of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry. I would like to thank in person Mr. Simeonov and the managing board of the Chamber for not only allowing me to take part in the celebration, but also for their efforts. In the course of 120 years, the Chamber has been working towards its good name, towards its support of Bulgarian business. Because after all, what we are here to celebrate is not only the achievements of the members of the Chamber, but all other companies which are active in Bulgaria. After all, their financial results are the barometer which measures the effect of the efforts of the Bulgarian government. The government is ambitious in being a predictable partner in providing a predictable business environment for the Bulgarian economy. As Minister Kalfin said, this is a priority not only to provide such a stable environment and improve the employment, but also provide the possibilities for all that to become a stable trend in the Bulgarian business environment. I would like also to thank Bulgarian business. After all, you are the ones who create jobs, who make a contribution towards the development of the Bulgarian economy. I hear today that there is a ranking which includes 600 Bulgarian companies and that they contribute over 81% of the GDP of Bulgaria. So I not only admire you and thank you for your efforts, but I would also like to assure you that not only as a minister, but in my own personal capacity as well, that we will do what it takes to improve the possibilities for better infrastructure and a better investment process in this country, so that you get the support that you need. We would certainly make an effort to make your life easier, and easing the bureaucratic and administrative burden should not be simply an empty phrase. В заключение, в навечерието на коледните и новогодишни празници искам още веднъж да пожелая на вас и на вашите семейства преди всичко здраве, сили и устойчивост, успешно и с лекота да преодолявате всички предизвикателства, които ни очакват през следващата, със сигурност не много лека година, но съм уверена, че ако имаме общи цели и работим заедно, ще се справим по-лесно. Още веднъж благодаря. Allow me, in the weeks running up to Christmas and New Year's, to wish you all and your families good health, strength,
and energy in order to overcome the obstacles in the year to come. It is not going to be easy, but if we have common goals and joint efforts, I'm sure it would be easier to achieve them. Thank you. Уважаеми дами и господа, сега бихме желали да изкажем специална благодарност към скулптор и художник Ставри Калинов за изработката на наградата, която връчваме тази вечер, статуетката Хермес. Ladies and gentlemen, we would like to express our special gratitude to the artist and sculptor Mr. Stavri Kalinov for developing the award of the chamber, that is the Hermes figurine. Изказваме специална благодарност и на генералния спонсор на събитието, акционерно дружество Artex Engineering. We would also like to voice our special gratitude to the special sponsor of this event, the Art Engineering Joint Stock Company. А сега е време за годишните награди на Българската търговско-промишлена палата. And now is the time for the annual awards of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry. Категория топ 100 фирми, класирани по изменението на нетните приходи от продажби 2014 спрямо 2013 година. Бронзова статуетка Хермес и грамота ще връчи министър Лиляна Павлова. In the category of companies ranked according to the difference in their net sales revenues between 2013 and 2014, the award will be presented by Minister Pavlova. Наградата получава Soft Group ООД, град София. Ще помоля наградените да останат с нас. I'd like to ask the award winners to remain with us on the podium. Категория топ 100 фирми, класирани по максимална величина на печалбата на 100 лева собствен капитал през 2014 година. Наградата бронзова статуетка Хермес и грамота ще връчи господин Георги Стоев, член на управителния съвет на БТПП. The category of top 100, coming first in the top 100 companies classified at the maximum value of profit per 100 Bulgarian levs of sales revenue for 2014. The award will be presented by Mr. Georgi Stoev, member of the board of the chamber. На първо място в тази категория е Мадара Терм ЕОД, град Шумен. Категория топ 100 фирми, класирани по максимална величина на печалбата на 100 лева приходи от продажби през 2014 година. Бронзова статуетка Хермес и грамота ще връчи заместник министъра на икономиката Любен Петров. In the category of top 100 companies classified by the maximum value of profit per 100 Bulgarian lev sales revenue in 2014, the award will be presented by Mr. Lyuben Petrov, Deputy Minister of the Economy. Наградата получава КЦМ Трейд ООД, седалище град Пловдив. Плакет и грамота за първо място в категория 50 фирми, класирани по изменението на печалбата през 2014 спрямо 2013 година, ще помоля да връчи Лъчезар Искров, член на управителния съвет на БТПП. The plaque and diploma for the company which has registered the largest margin of revenue compared to 2013 will be presented by Mr. Lachazar Iskrov, member of the board. Наградата получава Нурсан Automotive ЕОД, град Бургас.
The award goes to Следват наградите в категория ТОП 10 по 6 фирми с максимални приходи от продажби и печалба за 2014 година в националните райони за планиране. And now the awards in the category top 10 times 6 companies with the maximum sales revenue and margins for 2014 within the national planning regions. В Северозападен район за планиране награждаваме с плакет и грамота. In the Northwestern Planning Region, the plaque and diploma goes to, които ще връчи господин Васил Тодоров, член на управителния съвет на БТПП. and they will be presented by the member of the board, Mr. Vasil Тодоров. Наградата ще получи акционерно дружество Олива, град Кнежа. Следва Североизточен район за планиране. Наградата плакет и грамота ще бъде връчена от госпожа Лиляна Павлова. Now the Northeastern Planning Region and the award will be presented by Minister Liliana Pavlova. А самата награда получава акционерно дружество Девен, град Девня. Северен централен район за планиране. Плакет и грамота на Българската търговско-промишлена палата ще връчи господин Тодор Табаков, член на управителния съвет. The North Central Planning Region, the plaque and diploma of the chamber will be presented by Mr. Todor Tabakov, member of the board. Наградата ще бъде връчена на акционерно дружество Стинг, град Разград. Югозападен район за планиране. Плакет и грамота ще връчи господин Иван Стоименов, член на управителния съвет на палатата. Southwestern Planning Region. The plaque and the diploma will be presented by Mr. Ivan Stoimenov, member of the board. А наградата се присъжда на акционерно дружество Арубис България, град Пирдоп. В Югоизточен район за планиране плакет и грамота ще връчи госпожа Радка Стаменова, член на управителния съвет на палатата. Southeastern Planning Region, the plaque and diploma of the chamber will be presented by Ms. Radka Stamenova, member of the board. Наградата получава акционерно дружество Нафта Трейдинг, град Бургас. Южен централен район за планиране. Отново плакет и грамота ще връчи господин Цветан Симеонов, председател на палатата. South Central Planning Region, again a plaque and a diploma will be presented by Mr. Cvetan Simionov, President of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry. Те се присъждат на Т-клас България АД, град Гърджали. Следват наградите на регионална палата и браншова организация за изключителна активност и подпомагане на бизнеса на ниво регион и сектор, защитаване на интересите на фирмите и осъществяване на успешен диалог с местната и централната власт.
And now the awards for a regional chamber and a branch organization for being exceptionally active in support of business at the regional level or sectoral level in standing up for the interests of companies and conducting a successful dialogue with the local and central authorities. Ще поканя госпожа Мириана Калчева, член на управителния съвет, да връчи първата награда. I'd like to invite Ms. Mirjana Kalcheva, member of the board, to present the first award. За принос при постигане целите и задачите на БТПП в категория браншова организация за 2015 година, БТПП награждава с бронзова статуетка Хермес и грамота Българска асоциация Труд, здраве, безопасност. For exceptional achievement in accomplishing the goals of the chamber presents an award which is for a branch organization for its contribution to the achievement of the goals and objective of the chamber to the Bulgarian Association Labor Health Society. За да връчи следващата награда, ще поканя господин Евгений Евгениев, член на управителния съвет на БТПП. Let me invite Mr. Evgeny Evgeniev, member of the board, to present the next award. В категория регионална търговско-промишлена палата Камара с бронзова статуетка Хермес и грамота за 2015 година отличаваме In the category Chamber of Commerce and Industry on the regional basis for a contribution towards achieving the goals of the chamber, the recognition goes to Търговско-промишлена камара Пловдив. Следва категория посланик за 2015 година. Наградата ще връчи господин Симеонов. The next category is Ambassador 2015. The award will be presented by Mr. Цветан Симеонов. За изключителен принос в развитието на двустранните икономически отношения, бронзова статуетка Хермес и грамота се връчва на Луиш Фераш, управляващ посолството на Португалската република в Република България. The award goes to the head of mission of the Embassy of the Portuguese Republic to the Republic of Bulgaria, Mr. Luis Perez. Бронзова статуетка Хермес и грамота в категория чуждестранен търговски представител за изключителен принос за активиране на икономическото сътрудничество между Република България и Кралство Белгия се присъжда на госпожа Андия Фурни, търговски аташе в България на Валонската агенция за износ. A bronze statuette and diploma in the category of foreign commercial representative for an exceptional contribution towards activating economic contacts between the Republic of Bulgaria and the Kingdom of Belgium. The award goes to Ms. Anne Dufourny, commercial attaché of the Valonian Agency for Export within the Embassy of the Kingdom of Belgium to the Republic of Bulgaria. Позициите на нашите членове, действията на палатата за разрешаване проблемите на българския бизнес, както и горещите икономически теми, достигат до обществото чрез тясното ни сътрудничество с представителите на медиите. Благодарение на тях представителите на икономическите среди, всички вие в залата, мениджъри, ръководители, служители, получавате достъп до предложенията на бизнеса за подобряване на икономическата среда в страната. The standpoint of our members, the actions of the chamber and the efforts to solve problems of Bulgarian business as well as the topical issues are all accessible to our society because of our close cooperation with the representatives of the media. Thanks to them, the representatives of the business circles, all of you sitting in this room, managers, staff, have access to suggestions made by business in order to improve the economic environment of this country.
За 2015 година в категория медия БТПП награждава с плакет и грамота телевизия TV+. For 2015, in the media category, the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry awards a plaque and diploma to TV+, a television channel. Следва категория журналист за 2015 година. Наградата е плакет и грамота за обективно отразяване на позициите на БТПП и на нейните членове по актуални стопански теми с ясен сигнал за проблемите на българския бизнес и ролята на палатата в негова защита. Награждаваме Правда Добрева, журналист, телевизия БНТ2. The next category is journalist for 2015 for the objective covering of the positions of the Chamber and its members on current business issues with distinct attention to the problems of Bulgarian entrepreneurs and the role of the Chamber in standing up for their interests. The award goes to Ms. Pravda Dobreva, a journalist within BNT2. Остана още една награда. Това е наградата, която присъждаме за първи път в категория малко и средно предприятие, класирано на първо място сред притежателите на сертификати за отличие. Ще поканя госпожа Миледа Виденова, управител на КОФАС България, за кратко приветствие. And now there is only one award left, namely the small and medium-sized enterprise that is ranked first among holders of Certificate of Excellence. It is the first time that we present this award, and I would like to ask Ms. Milena Vidanova, the manager of COFAS, for a short introduction. Уважаеми дами и господа, ваши превъзходителства, уважаеми господин председател, господин Симеонов, искам да поздравя всички фирми в България, не само малките и средните, но и големите, и да кажа за нашата инициатива, която вече година и половина с Българска търговско-промишлена палата съществува. В тази класация са 50 фирми, които имат сертификат на отличие над 6. Тоест сами по себе си всяка една от тези фирми, попаднали в класацията, са изключително добри. Считам, че тази инициатива по обратната връзка от фирмите им дава редица ползи и предимства, от това да имат свой собствен сайт и да имат предимства по отношение на оценката на тяхната кредитоспособност. Считам, че тази наша инициатива, изказвам благодарност както на председателя, така и на цялата палата и на регионалните палати, дава възможност за една по-добра бизнес среда. Пожелавам, знам, че това е последната награда, най-младата, но и най-инновативната. Надявам се тя да просъществува поне още 22 години и искам да благодаря на всички присъстващи и да им пожелая много нови бизнес успехи през 2016. А сега наградената фирма. Ladies and gentlemen, excellencies, Mr. President of the Chamber, Mr. Simeonov, first of all, I'd like to congratulate all Bulgarian companies, not just the small and medium-sized ones, tonight on the occasion of this event. We have been involved in this initiative for some time now, and there are 50 companies which have been ranked as 6+. This is that they are really the best of the best, and all of them have this competitive advantage. They have a website, they have the Certificate of Excellence. This initiative is the occasion to not only thank the chairman or the chamber, the president of the chamber, and all the regional chambers for being involved in it. This is perhaps the latest, the youngest, the most innovative of a series of awards, but I do hope that it will survive at least for another 22 years. And now I'd like to say that the award goes to Vacuum L System ООД получава последната ни награда.
Изказваме специална благодарност на спонсорите на днешното събитие, чието продукти ще можете да дегустирате в съседната зала. We would like to say a special thank you to the sponsors of tonight's event, whose produce you would be able to taste in the hall next door. Градско село ООД, Димитър Маджаров В. ЕОД, свинекомплекс Голямо Враново Инвест, Биовинарна Орвелус, Вия Верде М, Анджелос Естейт, Бесавели Лайнари, Винарска изба Вила Мелник, Карл Фернандес Смит, Тодоров. Изказваме благодарност и към медийните ни партньори. Once more, we thank our media partners. Българско национално радио, медиа група България On Air, Вестник Стандарт, B2B Медиа, списание B2B Магазин, списание Бизнес Клъб, Гласът на малкия и среден бизнес, списание Еврорегион. Сега ще помоля наградените и награждаващите да направим една обща семейна снимка. И все пак, господин Симеонов, заповядайте. Само две думи преди това. Благодаря на всички за присъствието. Благодаря за отличния превод. Огромна благодарност към хотел Балкан, който успя да се справи и да запази мястото на нашето събитие и часа и деня, който бяхме обявили отрано. I'd like to once more, before the family photo, thank you all for being here, to thank the interpreter for doing a good job, and I'd like to thank the Balkan Hotel, which managed to keep the time and the place unchanged. Огромна благодарност и моля за вашите аплодисменти за екипа на палатата, който отново работи перфектно. I'd like to thank the whole team of the chamber, and please put your hands together because they really made a lot of effort. Моля всички да преминете в съседната зала, да се радвате на плодовете на българската земя. And now please step into the next room and in order to enjoy the fruits of the Bulgarian land.